Best for Soil – микробни антагонисти и средства за биологичен контрол. Практическа информация. Здравейте, аз съм Мигел и в това видео ще обясня какви са микробните антагонисти и как те могат да се използват като средства за биологичен контрол, за да се контролират болестите в почвата. Един грам почва съдържа повече от 100 милиона микроорганизми, предимно бактерии, но също така и актиномицети, лъчести гъби и гъбички, повечето от тях са сапрофити. Живеят върху мъртви органични остатъци и ги разграждат, хранейки се с мъртва органична материя. Но малък брой може да зарази живи растени и да причини болести в почвата. Те обикновенно се наричат патогени. За разлика от тях, друга група микроорганизми, живеещи в почвата, могат да имат антагонистичен ефект върху патогените при правилните условия. Те са известни като микробни антагонисти. Има четири основни начина на влияние на микробните антагонисти върху патогените в почвата. Първо пряк паразитизъм и смърт на патогена. Второ конкуренция с патогена за храна или благоприятно местообитание или ниша. Трето директно токсично въздействие върху патогена от антибиотични вещества. И четвърто Косвени токсични ефекти върху патогените от летливите вещества, произведени от антагонистите. Компостът е резултат от трансформацията на органични суровини от микроорганизми. Следователно, органичното изменение може да бъде изключително богато на микроорганизми, включително микробни антагонисти. Важна група от антагонисти в компоста са гъби от рода триходерма. Те могат да разграждат целулозата важен компонент от растителния материал, използван за компостиране. Тъй като клетъчните стени на омицетните гъби от род фитофтора, мана по картофите и домати и род пициум, сечене на разсада, също са направени от сололоза, триходерма също ще повлияе за оцеляването на тази група патогени в почвата. Друга група от важни микробни антагонисти са бактериите от рода бацилус. Те са устойчиви на топлина и поради това могат да преживеят високите температури в термофилния компост. Следователно, добавянето на компост към почва не само подобрява нейните физични и химични свойства, но и обогатява почвата с голям брой микробни антагонисти. Растенията осигуряват почвените микроорганизми с хранителни вещества чрез кореновите им ексолати, отделните органични вещества като аминокиселини, захари, Витамини, ензими и прочие. Следователно, почвата около корените, така наречената ризосфера, е особено богата на микроорганизми. Тъй като патогените трябва да са в контакт с корените, за да ги заразят, ризосферата, съдържаща голям брой микробни антагонисти, е особено полезна за защита на растенията. Покривните култури и зеленото торене предоставят допълнителни хранителни вещества на почвените макро и микроорганизми по време на процеса на разлагане. Това ще увеличи активността на микробните антагонисти в почвата. Потискащите почви са почви, при които определени болести в почвата не се развиват, въпреки многократно отглеждане на една и съща култура и наличието на патогени в почвата. В няколко случаи това е причинено от специфични микробни антагонисти в съответните почви. Изолирането и идентифицирането на такива микроорганизми дава възможност за получаване на високо ефективни микробни антагонисти. След размножаването те могат да бъдат популяризирани и пуснати на пазара като средства за биологичен контрол. СБК. СБК понякога се рекламират като продукти за растителна защита. В този случай те трябва да докажат своята ефикасност за контрола на патогени в почвата, за да получават регистрацията си. Тъй като този процес е скъп и отнема много време, в някои случаи СБК понякога се продава като растителни симуланти, органични торове или подобни продукти. В този случай тяхната ефикасност срещу болестта в почвата може да бъде неоделно изпитана. СБК често се използват за защита на семена или растения от ранна инфекция от почвени болести. Основният метод на приложение е наторяване на семена или потапяне на корените в СБК непосредствено преди засаждането. В зависимост от страната, броят на познатите и налични СБК варира. Best for Soil няма да популяризира конкретни продукти, но се надява да насърчи обмена между фермерите относно техния опит от използването на СБК. Ето защо не се колебайте да се свържете с Best for Soil. Ако искате да създадете общност за практически обмен, изподелите своите знания за СБК.